Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Събитието предизвика голям интерес. За съжаление, някои хора не са успяли да дойдат. И така, благодарение на Боян Фераджиев имаме възможност театралните любители, които не са имали възможност да дойдат днес, да гледат тази дискусия в Фейсбук страницата на Ялта Art Room. Няма да могат да гледат откъси от спектакъла и други специални неща, които по-късно ще видите, заради съображения с закона за авторското право. Благодарим и на ръководството на Народен театър Иван Вазов за съгласието им спектакъл от близката история на техния репертуар да бъде представен в рамките на отворената дискусия. Инициативата, на която днес слагаме начало, се случва благодарение на Национален фонд култура и Ялта клуб, за което сме много благодарни. Да, впускаме се в едно интересно начинание. Представленията, които ни създадоха, защото вярваме, че ние като театрали и зрители сме съставени от представления, настоящи и отминали. Театралното изкуство се случва, когато присъстваш в залата и само тогава, когато се участваш в съдбата на написаните герои, оживени от таланта на артистите, създали този свят, но има едно друго представление, което започва с финалната завеса, аплаузите и многозначителната тишина след последните ръкопляскания. За това представление искаме да си говорим. И най-вече за това какви са съставките, за това едно представление да живее живот извън театралната зала. Да. Ти си бил комедиен артист. Разбира, такова едно ампула имам, да. Нашата среща уважих композитора на спектакъла Калин Николов. Автора на сценографията и костюмите Никола Тороманов. И макар да не е наоколо, тук е самият Явор Гърдев, който е. И когато започнахме... Да, заповядай, Явор. Да вляза пак. Да. Трябваше да вземем дим машината, аз ви казах. Да, ами когато ние започвахме селекцията на нашите представления, върху които искаме да говорим, името на Явор Гърдев първо изникна в съзнанието ни, не само защото е страхотен режисьор и един от големите умове на съвременна България, ами защото е много чест зрител на Ялта Art Room. И много сме благодарни, господин Гърдев, за това. Да, сега имаме един специален подарък за вас от Явор Гърдев и Калин Николов и моля за видео. Ще обобщя какъв ще бъде формата на представленията, които ни създадоха. Ние минахме през страшно много варианти с Васил Дуев, от идея това да се изгледа целият спектакъл, след това да се коментира, но е много проблематично с спектаклите от началото на новото хилядолетие, просто защото почти не могат да се намерят никакви записи или те са в толкова лошо качество, че не могат да се изгледат целите. Някои от тях са много дълги и за това, тъй като нашите срещи са с образователен характер, решихме да се спрем на отделни сцени, които за нас са важни и смятаме, че са любопитни, и да поставим въпросите към авторите за тяхното някакси създаване. Да, много е важно да се каже, че тази хубава музика, която чувахте до сега, може да се намери във всякакви платформи, свободно да я имате от Spotify, от YouTube, Apple, как се казваше това нещо? Да, достъпна е. Добре. Да дадем думата на господин Гърдев. Така. Първи въпрос. Уилям Шекспир. Не видях. Прощавайте. Аз да кажа нещо преди да ме питате ли? Добре, да ще кажа. И то е важно. То е свързано с паметта за това изкуство. Тя много отдавна ме занимава, защото, така да се каже, ме завари в епоха, в която още не можеше добре да се пази спомена за едно представление, но вече имаше някакви първи възможности. И в този смисъл самата идея за това да се връщаме назад към някакви спектакли през спомени за тях
метод, по който се изучава театъра по принцип, напълно несигурен метод, заради неприсъствения характер на този тип изследване, може по някакъв начин да сглоби, според мен, в въображението нещо като обща идея за това какво може би е значил един спектакъл преди време. Въпросът е в това, че струва ми се, този формат идва да компенсира и се надявам, ако той успее да направи това, липса на усещане за систематично запазване на паметта за театъра, освен в слово. Тоест, традицията в българските театри, доколкото може да се запазва нещо, в което спектаклите са преразказани или се събират рецензии за тях, неща, които само по един единствен път, през логоса, така да се каже, донасят до нас нещо за театъра, което, за съжаление, според мен е напълно недостатъчно. И поради това, че в COVID времето се видя колко добре са поддържани архивите, видеоархиви, снимкови архиви на театрите, ми се стори, че е време вече към този въпрос да се подходи системно. А системно значи с необходимата култура на архивиране. И понеже аз самия, заради това, че театрите не го правеха, се занимавах с това сам да се занимавам, доколкото ми е възможно, с архивиране на неща. Сега забелязвам, че колкото и системни да бяха тия усилия от моя страна, дори за спектаклите, които пряко са ме ангажирали, понеже съм имал участие в тях, това е несигурна работа. Да кажем, видеолентите, които бяха на разположение от началото на 21-то хилядолетие, те бяха дигитални, вече са негодни за използване и сега, когато се наложи да свалим от 3 касети откъси за това представление, се вижда, че вече качеството е много спаднало от това, което е било и в този смисъл няма достатъчно надежден запис. Това са само някакви така скици за това какво е било. И ми се струва, че в момента, ако се вземат мерки системни, има някакъв шанс поне представленията от този век и от началото на този век или следи от тях да бъдат запазени с помощта на изкуствен интелект, тъй като вече има програми, които лесно могат да попълнят липсващи пиксели или да поправят това, което не се вижда в определени сцени. В този смисъл не е съвсем късно за тази работа, а за представленията, които са от миналия век, в много голяма степен е късно. Има, за щастие, някакви останали ВХС и СВХС записи на определени спектакли. Те са дигитализирани, от тях има нещо, но в по-голямата си част това са загубени неща. Театралното изследване предполага възможност за различен тип достъп и ми се струва, че е крайно време това да бъде поставено на системна база. И се радвам, че много се зарадвах, когато Василена ми се обади да каже, че има такова нещо, което те са намислили, специално за спектакли, които са важни за тях, за хората, които те ще питат в интернет и по други начини за спектаклите, които са важни. Затова ми се струва, че този проект е важен и затова с удоволствие реших да взема участие в него и поздравявам организаторите. Благодарим. Да. Ами да пристъпим към същинската работа, съвсем някакси псевдоакадемично, така че старт. Уилям Шекспир, автор Вселена, задава в Крал Лир въпроси за унищожителния стремеж към власт, за сблъсъка между прямотата на всяка цена и публичния образ, за разпада на едно семейство и едно кралство, но отвъд това, кои са основните теми и въпроси, които постановката си постави за цел да зададе и развие? Ами тези, които ми се струва, че така или иначе са налични в Шекспир, у него има, и това той е привлекателен според мен, че бидейки толкова енциклопедичен, той дава възможност за интерпретация, която може да го постави във всякаква плоскост и всяка от тези плоскости е поле за развитие на неща, които са заложени в текст. В този смисъл, ако към него се подходи сериозно, там са заложени страшно много теми, които не просто са съвременни, а и не само вечни, ами са теми, които възникват в политическия живот на всяка общност през известно време. Те, разбира се, в Крал Лир са такива, които смесват, разбира се, политическия и
семейния живот, както той е смесен по това време, за което става дума. Но независимо от това, те съдържат, и според мен тогава, съдържаха проблематика, която е много характерна за българския политически живот и за българското общество, което също се лута между интуицията си за монархизация, т.е. за събиране на властите в един човек или на едно място, центрирани, те и досега са проблем, и тяхното разделяне. В този смисъл той е проблем, който събужда страха у много хора, че ето, ако няма един лидер, един водач, то тогава държавата се разпада, тъй като не е ясно кой командва. Ако тя е разпределена, както се изисква от съвременния тип демокрация, а и от античния, то тогава има опасност държавата да се разпадне изцяло. Особено пък ако я разделим на части от семейства. Тук за това и ставаше дума, когато работихме с Фичо по идеята за това как да разделим клановете на визуално ниво. Именно тая работа за един клан, друг клан и трети клан, на които държавата се разделя и те стават враждуващи държави, всъщност беше един от въпросите. В този смисъл, тогава аз мислих тази пиеса като пряк политически театър, който говори за нещо, което е налична проблематика, и много от нещата, за които става дума в Крал Лир, в следващото десетилетие се случиха в България. Властта се монархизира, след това имаше силна тенденция да се демонархизира. В общия смисъл на думата говоря това не в конституционалния, не че е имало заплаха да дойде конституционен монарх на власт. Въпросът е, че тенденцията беше за събиране във властите и когато започне да се оспорва това нещо, отново се оспорва по същия начин. Не дали да има такава, а кой да бъде човека, който ще ги обедини отново. Като че ли това е голямото политическо постижение. И в този смисъл тая пиеса показва как един човек може да вземе решение, ако това решение бъде взето твърде късно, как едно решение може да бъде неправилно в неговия случай и по какъв начин се случва така, че един човек в късна възраст може да се окаже бреме за другите хора. Тоест другия важен въпрос за мен беше да не се занимавам с това да доказвам правотата на Крал Лир, която в основния поток от интерпретации се доказва, а да се опитам да разбера защо, чрез актьорите, защо един човек може да се окаже такова бреме, че по-добре без него в един миг. И в този смисъл спектакъл беше и малко феминистки, защото той се занимаваше с това как може да се вникне в гледната точка на дъщерите на Крал Лир и да се разбере защо правят те така, както правят и защо не задължително в този спор правят Крал Лир. Защото те имат също своите основания и те са много сериозно описани в пиесата. Така че тази плурализация на перспективите беше важна от гледна точка на развитие на характерите вътре, много важна за мен. И по този начин искаше ми се сюжета да бъде отворен за една дискусия, която представлява вечен проблем и тя е баланса на това как да бъдат разделени властите и да не се събират в една, защото следва тирания и диктатура, а как пък може да се удържи ситуация, в която властите са разпръснати. Тоест две борещи се интуиции, които зрелите общества успяват по някакъв начин да удържат в себе си, а незрелите се люшкат от едното към другото. Добре, аз ще върна малко към нашия сценарий, макар че по посока това, което вие казвате, имаме по-нататък какво да си кажем, но един малко по-актьорски въпрос и то е има ли някаква формула или някакъв верен ход за работата със словото на Уилям Шекспир и нещо, което категорично не бива да се прави или нещо без което не може? Уилям Шекспир на чужди езици, на неанглийски език, има едно голямо преимущество за разлика от оригинала си на английски, че на всички други езици той може да бъде съответен на развитието на езика в момента, докато на английски не може. Той има един фиксиран вариант и това, което може да се прави там е да се опростява този вариант, за да се разказва на нови поколения, които не владеят лексиката на това време. Но за тях той така или иначе си звучи, както за нас би звучал Черноризец храбър, примерно, или нещо такова. А във всеки превод на чужд език той вече се превръща в интерпретация, в известен смисъл и в съавторска интерпретация на него и собствения си преводач.
В случая с Краулир, това беше превода на Валери Петров, който е поетически превод, така да се каже, силно изтеглен към стила на самия поет, който го превежда. Това ми се е случвало в работа с Шекспир и на други езици, на чужди езици в друга ситуация. И когато се избере превод на поет, който самия има силно изразен стил или пък много ярко словесно присъствие, което е белязано от някакъв стил, тогава, разбира се, трябва човек да си дава сметка, че отива към една авторизация, която заземява някъде тази пиеса и я прави адекватна на някакво отношение, което би могло да бъде и друго в рамките на същия език. Например, в турския вариант на Бурята, който правихме преди години в Адана, превода беше на Джан Йоджел, който е много силен турски поет, но по същия начин той не се занимава с това да удържа петостъпния ямб в това, което е подадено в самия език на Шекспир, в неговата метрика и ритмика, а прокарва един собствен радикален стил, който също е много интересен, и така той дава своя отпечатък, който при интерпретацията няма как да не бъде следван. Така че в този случай ние работехме още с превод от линията на Валери Петров, която е много силна линия на Шекспирови преводи и целият опус Шекспиров, така да се каже, която по някакъв начин има отпечатък силен от Валери Петров, който придава известна лиричност на трагическите текстове и тези, които са от свода на историческите хроники, която при Шекспир е малко по-груба. Тя на български, придобивайки този лиричен стил на един мек поет, като Валери Петров, и деликатен поет, в някои от своите най-груби форми е смекчена. В този смисъл в интерпретацията тенденцията беше тя да бъде огрубявана на тези места, където тя трябва да бъде много по-силова, отколкото е лирична. И в резултат на това се явиха такива сцени, като първата голяма сцени, които изискват не просто телесно присъствие, ами силово телесно присъствие. Брутализъм изискват, тъй като текста предполага такъв брутализъм. Това беше едната от важните тенденции при интерпретацията и работата с езика, разбира се, беше подчинена именно на този слог, който предопределяше това нещо. По-късно в Хамлет, да кажем, това вече беше по друг начин организирано, с акцент върху петостъпния ямб, който изцяло се предава в преводите на професор Александър Шурбанов. И това предполага друг тип говорене като цяло и придава друг тип характер на текста. Но в този вариант си спомням, че ми се искаше много силно да опредметя нещо, което остава обикновено в интерпретациите на едно малко наивно идеалистическо ниво или така по-скоро на ниво на патетична интерпретация, което предполага, че имаме жертва, с която има саморазправа и саморазправата от роднини. Всъщност тази пиеса, според мен, става дума за една голяма политическа грешка, която се извършва съзнателно и тя се извършва по причини, които имат по-скоро личен характер, поради невъзможност от един момент нататък да се разделят тези сфери в собствения ум. И също така, в нещо, което е много важно, в някакво отминаване на политическото време на това, който делегира властта, по-рано, отколкото неговата той остава, така да се каже, да обитава един свят, който вече не е негов. Това е много чест проблем в нашето общество. Вече не можеш да разбереш света на другите, които идват след тебе, на собствените си деца също. И в момента, в който не можеш вече да разбереш този свят, но продължиш да функционираш като да си в своя свят и като да важат правилата на твоя свят, тогава вече ти си отмрял без да знаеш и ситуацията става трагическа, тъй като не можеш да функционираш, разбирайки реалностите, а можеш да функционираш само според своите представи за реалностите. Това е един от проблемите, които според мен е засегнат в Краулир. Тези основни акценти на интерпретацията бяха свързани с това,
да се опитаме да еманципираме дъщерите от... и тя не е от Шекспир наложена роля, от интерпретациите по-скоро, от патриархални интерпретации, така да кажем, до самостойни политически субекти, които имат свои политически искания и свое политическо присъствие. В този смисъл те наистина поемат мандатите на своите домейни и започват да действат в политиката, което много изненадва Крал Лир, който мисли, че това не е възможно и че той все пак ще бъде нужен след това, за да ги съветва да правят нещо. Обикновено не става така. Добре, понеже споменахме и Хамлет и аз малко ще отида по-напред до Евче, прости, но има в абсолютно по памет разговор между Хамлет и Хорацио, където Хамлет пита: ти познаваш ли баща ми? Той казва: да, той е крал, и Хамлет казва: не, той е човек. И в този смисъл, когато суверенът се отказва от суверенитета и някакси с това нарушение на завета и отказване от престола, то е за да може крал Лир да бъде човек Лир, отец Лир или бог Лир, разпределяйки. Според мен проблема е, че той не се отказва реално от суверенитета. Това е проблема в пиесата. Че всъщност той делегира, разделя, така да се каже, суверенитета, след което се опитва да продължи да го упражнява. И в този смисъл проблема с делегирането на суверенитет, който се делегира номинално, но не се делегира фактически, веднага изниква след това. Защото има неопределени условия, които там те са от битов характер спрямо дъщерите, но конфликта проистича в крайна сметка от това, че той дава властта на децата си, а не им дава да я упражняват. Тоест извършва нещо, което е акт по-скоро външен, а фактически някакси започва започва да вижда, че бидейки ненужен, е направил вече грешка, разцепил е нещо, това нещо започва да се разпада, нещо повече, там нещата са свързани с неговия личен живот и очакванията му като баща, което е по-голямата трагедия. Това политическо смесване произвежда конфликти, които са от личен характер и те са свързани с разочарованието на бащата, който очаква нещо от дъщерите си, което те не искат да му дадат, и нещо по-голямо, което ми се струва, че в случая с Корделия, той не може да различи кога някой работи и играе в негова полза от истинска лоялност, а привижда фактическата лоялност като предателство. Това също много често се случва в режим на честолюбие. Случва се и с него. Така ми се струва, че стои въпроса с Лир и суверенитет. Трагедията Крал Лир е написана в 1605 година по история от 8 век преди Христа. История, легенда. Какво е времето, в което се развива действието на спектакъла? Има слънчеви очила, има самурайски мечове, говорихме си за нинджагото по-рано, и други елементи от различни култури, елементи от пънк-рок културата, които се вписват идеално в трагедията. Как се стигна до това обвързване на култури и исторически артефакти? Аз като човек, който практикува театъра след перформативния обрат, така да се каже, не мисля, че епохите или културите или някакви белези на костюма бележат това в каква епоха става дума. За каква епоха става дума? Това са знакови подходи, които обитават една реалност, която и при Шекспир вече е била синтетична. Тя също е била несъвременна. Например, никой в Шекспировата епоха няма да му хрумне да играе драми, чието сюжети са в античността, с антични костюми. Просто не е такъв подхода. Това нещо възниква в театъра едва с възникването на модерната режисура в края на 19 век, когато за пръв път започва такава тенденция към
някаква достоверност на историческата епоха. Това е феномен едва от 70-80-те години на 19 век. В този смисъл Шекспир никога не е мислил по този начин и заради това ми се струва, че въпроса дали трябва Шекспировите драми да се правят в исторически костюм или не исторически костюм няма никакво отношение към Шекспир. Той има отношение към по-късни интерпретации, които имат тенденцията да правят така. Както и няма класическа естетика на интерпретиране на Шекспир или пък класическа естетика на интерпретиране на Чехов, има представи за това какво сме гледали в детството си или какво сме гледали по телевизията, които ни казват, че Шекспир в някакъв момент се е правил по този начин. Но той е момент, който е много по-късен от самия него и няма нищо общо с неговия собствен театър. Въобще Елизабетинският театър е от съвсем друг вид, той има съвсем други конвенции, има остатъци от тези конвенции на сцената, които са възприяти в него. И по тази причина ние нямаме никакъв ангажимент. Нали, аз от начало, априори, не чувствам никакъв ангажимент да възпроизвеждам матрици интерпретативни, които принадлежат на определени епохи. И заради това нямам и особена грижа по отношение на това дали тези събрани синтетично елементи са организирани по начин, по който да свидетелстват за някаква епоха. За мен това е синтез, който би трябвало да става в съзнанието, въобще на културата на постмодерния човек и да е ясно, че театър борави с априорно ясно, че театър борави с условности, които не могат да бъдат приведени в пълен синхрон. Дори то всъщност най-отчаяният опит е когато трябва да се изгради един кохерентен свят, който да създаде илюзорна среда за определена епоха. Там всъщност е най-големият проблем. Като почнем от четвъртата стена. Когато направиш 3 стени на определено помещение и таван и се опитваш това помещение да изглежда реалистично, тогава следва резонния въпрос, а къде е четвъртата стена, за да изглежда то реалистично. И защо те функционират само с 3 стени, а има отвор към публиката. Това вече е достатъчна пробойна в конвенцията, която предполага синтетично мислене и от страна на публиката, когато тя е в театър. Затова ми се струва, че този тип подход, който се нарича, обикновено се нарича трансвременен, той предполага такава игра сам по себе си като възможност и за мен не подлежи на въпрос, нито пък когато такъв въпрос ми се отправи, аз чувствам необходимост да изяснявам такова нещо, тъй като боравенето с илюзията за мен е значително по-маловажно от боравенето с ефекта на отчуждението. А ефекта на отчуждението предполага да се конструира реалност, към която да подходиш, която да ти представи света в определен вид точно тази вечер, в точно това време и никога друг път. И тя е такава с тези знаци вътре в себе си и с тези взаимоотношения тогава и в това представление. В този смисъл няма проблем, че те са за мен, нали, няма проблем да има хора с съвременни татуировки или нещо такова. Особено при Шекспир няма проблем. Ами, може би след нашия пролог да пристъпим към отказ от видеото Личен архив на Явор Гърдев. Първо действие, първа сцена. Моля, видео. Какви са мотивите на Лир да накаже Корделия? Дали е възпален от това, че сърцето му е наранено, или присъдата му е поредена от отхвърления от Корделия урок по власт и политика, който нейният баща иска да й предаде? И аз допускам това нещо поради това, че има един малък мизансцен преди това, когато той очаква нейната реч и слизат, имат това специално глава в глава миловка. Тоест тя засвидетелства честна обич, но не е така обстоятелствена като сестрите си. Аз мисля, че основният проблем с Корделия е комуникационен проблем, а не всъщност няма проблем с нея. Въпросът е, че не може той да идентифицира това, че, айде да кажем така, той не може да идентифицира нейния антитеатрален предразсъдък.
цялата тая работа е форсирана, той е потлъч ритуал, така да се каже, държавен ритуал, който ми се искаше някакси да заприлича на такъв традиционен семейен ритуал по връчване на булки, даване на зестри и такива неща, което той практически е. Трябва през цялото време да удържаме в съзнанието си, че персонажите, особено от историческите хроники на Шекспир и от трагедиите често, те не представляват страните си, а са страните си. Те си говорят с имената на страните си. Здравей Франция, здравей Англия, здравей по-малки графства и така нататък, домейни. И те не са просто хора, които представляват народа в това място или нещо такова. Те са самата идентичност на това място и те се наричат така, както страните си. В този смисъл той дава едно семейно имане, така да се каже, има една ливада, която той дели на 3 и раздава тая част на тебе. Буквално това прави. И въпросът е в това, че очакването е, че по един заявен начин, на заявения перформативния начин, в него винаги има доза фалш. В този смисъл, ако аз отида да изявя любовта си по възможно най-патетичен начин на публично събитие, тогава аз не мога да бъда достатъчно искрен в своята любов, макар да мога да я заявя. И Корделия всъщност отказва да направи това. Тя отказва да обърне личността си така, че да придобие едно публично аз, което да каже пред всички: татко, аз те обичам, защото аз те обичам, това е интимен акт и аз мога да ти го кажа така в личен разговор, когато не съм принудена от диктата на тълпата или пък от някакъв странен ритуал, който трябва да ме накара да го заявя, за да получа аз някакъв дял от нивата. Според мен това е проблема с Корделия и оттам се образува много сериозен комуникационен проблем. И този комуникационен проблем е в това, че той не може да идентифицира нейната искреност, а я припознава като особен вид наглост, особено когато тя е свързана с държавен ритуал. И от това се ангажира неговото честолюбие. Неговото честолюбие решава да отсече и да даде урок и оттам нататък следват всички проблеми. Въпросът в това обаче какво би станало, ако не биха последвали тези проблеми, разлика нямаше да има. Ако Корделия беше получила своя дял, едва ли щеше да има някаква голяма разлика в това, което се случва. Събитията, които следват оттам нататък, щяха да имат сходно естество. Така, струва ми се, че това е работата там и той дълбоко съжалява, разбира се, по-късно, че не е могъл да намери този ход и както много хора дълбоко съжаляват, аз също много често, много дълбоко съжалявам за прояви на честолюбие, които са унищожили нещо. И те обикновено са свързани с самосаботиране. Нали? Ти или си проваляш царството, или си проваляш нещо, което ти е важно, само и само за да покажеш, че имаш такъв интегритет, който не може да бъде засегнат от другите, в случай от дъщеря ми. Както е в неговия случай. И това беше в основата на този интерпретативен ход. Затова и тази сцена е така форсирана. Тя е форсирана тъкмо поради този характер на, да кажем, панерджийско-заявителен характер на ритуалите по семейно наследяване или по разделяне на имоти, на чаизи и такива неща. И на такива дарове. Те наистина така се и мислят в тая епоха. По-късно имахме питане около това, защо толкова е бравурно са всички. Да, вие отговорихте, че си... За да се засили театралния момент, а театралният момент трябва да се... Аз също имам антитеатрален предразсъдък. Нали? Според мен модерната режисура работи от антитеатрален предразсъдък, защото тя ненавижда фалша на театъра и се опитва да намери в него нещо, което е повече истина от самия живот. Това е по принцип някакси основния стремеж. В този смисъл е една здравословна... като не е омраза това нещо, е едно здравословно такова скептично отношение към самата театралност е тук форсирано. И даже на моменти, и тук на видео, особено когато вече се види, когато не е в реална комуникация, защото това не е реално комуникиращо представление с публика, това е репетиция, която съм снимал, и то така през ръка. Тогава има много моменти, в които това, и аз сега го хващам, аз разбира сега не бих поставил тази сцена така изобщо, друга да би бил акцента,
Но ми се струва, че основата на тая грешка е в този провал на комуникация. А защо тази пауза външна и вътрешна у Корделия, когато Крал Лир произнася тъй наречената присъда? Защо тя е без реакция и в някакъв смисъл без акция в този момент? Не. Това, че нещо премълчаваш, не е липса на акция. Това е негативна акция. Има много действия, които в определени ситуации са свързани с бездействие. Те не са по-малко ефективни. Въпросът е, че когато ти решиш да упражняваш бездействие в дадена ситуация, това е сигнал, че ти не се подчиняваш. И той възпалява патриархалното честолюбие, разбира се. Това се случва според мен. Но дали не е по-уместно да светнем и да се опитаме да направим дискусия от това? То е хубаво, като интервю така тече. Аз чувам някакъв монолог, не виждам никого и въобще не знам какво става. На каква среща съм? Въобще не виждам. Ако искате, ако някой има някакви въпроси във връзка с това, нека и междувременно да попита. Да, трябва да записваме, така че ако някой има някакво... Или да оставим за края. Но конкретно за тук по тези сцени или нещо, което е свързано с тия въпроси. Един момент ще дойда. Да. Това е заради записа. Въпросът ми беше преди малко, като казахте, че бихте поставили по друг начин сега тази сцена. Как бихте поставили сега? Значи, това, което виждам на видеото в момента, първо, в него виждам 1800 режисьорски, актьорски, постановъчни и всякакви други грешки. И това е едното. Едното е, че ми се иска да оправя тая сцена. А второто е, че има един такъв момент, в който театъра не е възможно да удържи своята адекватност към момента, в който е бил създаден. И затова аз съм привърженик на това човек да убива собствените си представления в определен момент. Този момент трябва да се почувства добре кога е, но има един момент, в който комуникационната верига се скъсва и независимо от това, че дадени представления функционират, някакси ти си иска да ги убиеш. Първият импулс е, че това нещо не трябва да се играе, според мен. Не би трябвало да се играе в този вид. И то е защото то е отговаряло на някакво стечение, на констелация на енергии в собственото ти отношение към другите в определен момент и ако щете дори на собствените ни животи във връзка един с друг от този момент, което в един миг се изчерпва като реалност. Той изчезва като свят напълно. В този смисъл то не може вече да бъде референтна база и умира само по себе си. В този смисъл, ако днеска бих поставил Крал Лир и бих правил това на голяма сцена, тогава нямаше да се опитвам да форсирам изобщо перформативната атракционния елемент на форсирането на този панаир, щях да вървя изцяло по друга линия. Просто защото този вид престореност на мене вече самия ми е дидактична. Аз виждам тук дидактичен текст, който съм се интерпретативен такъв текст, режисьорски текст, който съм се опитал дидактично да проведа, а вече не съм толкова дидактичен, колкото съм бил. Сега съм много по-либерален в дискурса си. И никога не бих тръгнал да изяснявам нещата по толкова очленен начин, отчеканен начин. Така че не знам как би го поставил сега, защото това е сложен въпрос. Когато влизаш в отношение с някаква пиеса, тя зрее дълго време в главата ти и повече и по-важното е, че тя зрее в взаимоотношенията ти с тези, които я правиш. И плътта нейната не се появява само от концепт някакъв, който е залегнал в главата ти, а по-скоро от съпротивата срещу този концепт, който е във въображението ти на самата реалност, в която упражняваш това действие. Тогава аз не бях толкова склонен да приемам отвънка сигналите на тая реалност, а сега съм много по-склонен и работя. Мисля даже, че е предимство. Даже сега мисля, че е много лошо, ако успееш да прокараш първоначалната си идея. Това значи, че има нещо адски съмнително в цялата работа. Или ти си бил до край
диктаторски настроен и си решил да проведеш нещо, което е било така абстрактно твое тежнение и си упражнил някакъв вид насилие над действителността, или не си разрешил тя да ти каже нищо, за да направиш нещо с нея в този момент. Това си зависи от моментната зрялост, моментното предразположение и моментната склонност да тотализираш участието си в театъра или обратно да се изтегляш от тоталност на участието си. Има много други начини да се направи, които са ми много по-любопитни сега. Това е твърде поставено. Да, само и аз да питам нещо. Да. Как това кореспондира с първата тема, която коментирахме за паметта на представленията и съхранението им? Ние имаме един запис на Крал Лир, който от преди еди колко си години, който вие в момента като гледате и си казвате какво е това по дяволите и защо го гледаме дори в момента по някакъв начин, някакво чувство на такова чувство. И т.е. ние можем за момента само така да ги съхраняваме и да речем изкуственият интелект може да допълни някой друг пиксел, но той не може да допълни или да усъвремени. Тоест театър е такова изкуство, такова му естеството, то е моментно, някакси мимолетно ли, как се казва. Така е. И въпреки това ние изпитваме някаква нужда, най-малкото тази среща е такава, да съхраним това нещо и да го гледаме след време, може би осъзнавайки, не знам дали тогава сте осъзнавал, че сега ще се случи тази среща, но все тая в момента осъзнаваме, че то в момента не е това, което вие ще направите сега. Да. И съответно ние няма да го гледаме така, както бихме го гледали преди 20 години. Абсолютно, 15. Да, така е. Нито пък то трябва да се гледа на видео. Въпросът е в това, че такъв тип остатъци те регистрират някакъв момент, към който отношението в моя случай винаги 100% е критично. Въпросът не е в това дали ние харесваме това, което сме направили, а е в това как театъра успява да оставя следи в някакви определени моменти и дали ние имаме достатъчна такава сила на въображението, с която да можем да си възродим контекста около театъра от това, което той е в даден момент. На мен лично са ми полезни такива работи, дори да гледам отказ 2 минути от някакво представление. Да кажем, наскоро ми се случи покрай смъртта на Иван Станев, вечна му памет, да гледам някакви откъси от негови представления, които са от 80-те години, от 90-те години на миналия век. В някакъв вид те ми доставят, някакъв такъв моментен вид, дори най-късите откъси, ми доставят парчета реалност, към която аз съм имал отношение, без да имам пряко участие в нея. Когато бяха неговите интересни представления, аз бях ученик още или на края на гимназията и в началото на следването си, и малко след това. Но те ми осигуряват един мост към време и търсения, с които аз мога да споря сега, обаче те ми дават много голямо познание за този вид комуникация, който театъра е бил в този момент. И когато те се съчетаят с спомен от това, те произвеждат една реалност, по която ние можем да се движим лека по лека. И голяма новост за мен беше, да кажем, възможността да се гледа Майка Кораж на Брехт. Някакъв запис и пусна Берлинер ансамбъл от 60-те години, мисля. И всичко в този театър вече няма почва. Нали, ти разбираш много добре как всичко в този театър няма почва и че той не може да съществува в този вид в твоето време. И според мен това е най-интересното в театралната памет, че тя остава такива следи, които интерпретативното въображение или нашето разбиране, чрез собственото си разбиране, ние се свързваме с някаква епоха, без гаранции, че това свързване е безкритично. Аз самия се свързвам критично 5 години по-късно след това, след като гледам нещо, което съм направил. И това е защото определен момент е свързан с такава констелация на взаимоотношения и жизнени сили, която изчезва, но ти можеш в паметта си, чрез такива средства, да я възстановиш в някакъв смисъл. И според мен това е вид познание. Това е театрознанието всъщност. Да можеш от различни сегменти да изградиш реалност, която да ти даде не само понятийно, а и чувствено усещане за това къде е бил театъра в определено време, по какъв начин е комуникирал и как е комуникирал. Затова помагат всякакви следи. Парче от реквизит, от костюм, от бутафория някаква и така нататък. Всичко това говори
в една такава схема, в която възстановяваш нещата. Иначе самия импулс да се съхранява, като че ли е свързан с някаква... той е свързан с неизбежен провал на идеята за оставане. Тъй като обезпечаването на оставането в света не се е получавало вече хилядолетия и нямам никакво основание да се надявам, че то ще почне да се получава. Защото то не зависи само от човека, който иска да остане, ако той има такава амбиция или го прави за това, а зависи от цял кръг на комуникация с другите, в който се изгражда тая възможност. Тя отпада и в този случай ние сме осъдени на невъзможност да се преживеем някакво представление, като представление, което ни е изграждало. Нали, мен това представление също ме е изграждало отвътре, ако се върна към заглавието на тия срещи, и всяко представление, които ненавиждам, също са ме изграждали. Даже негативният опит е много по-важен според мен, отколкото позитивният в това отношение. Но въпросът е в това ти да влизаш в комуникация с тези реалности и така познанието и усещанията за театър придобиват много... Те се отварят като ветрило и придобиват много по-широка валидност. И най-важното, човек придобива възможност да комуникира с театъра, като да има с него много по-голям опит, отколкото всъщност има. Тези умрелите работи, дето са регистрирани на запис, те добавят към този опит, без да дават комуникационния резултат на присъствието, който е най-важният в театъра. Така ми се струва. Имаме ли още някой от публиката, който в момента иска да зададе някакъв въпрос, или можем да поканим и другите? Имаме въпроси към другата част от екипа в лицето на господин Тороманов и господин Николов. Има ли сега въпроси? Не казват. Никола Стоянов е играл в Краулир. Така ли? Да. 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 Тук има сега една... Втората диапорама е от едни кадри, които се оказа, че Калин е правил. Калин Николов с собствения си апарат по време на репетиционния процес. Те за мен са всъщност интересните кадри, защото те дават парчета от някаква вече съвсем непредставителна реалност, нали, от репетиции, от такива неща. И там целият този първи клас, нали, първия клас, с който почнахме репетициите, този, който беше на Стефан Данаилов, вечна му памет и на него, и е отразен, а се оказа, че дори пазя видеа от кастинга на втория клас, който беше вече клас на професор Атанас Атанасов, който две години по-късно влезе в представлението, след като първия клас завърши и нямаше как да продължим това колективно присъствие вътре. Но това беше интересно, защото там има тази присъствието на един цял клас от хора от надфис прави нещата особено сложни, защото енергията на един режисьор, когато хората нарастват, с които работи, там ще голямо количество хора, особено когато се опитваш да намериш някакво смислено присъствие, което не се явява в чист антураж, ами в нещо, което е добре оправдано, усложняваше много задачата за мен. За мен това беше много енергийно тежка работа. Ти помниш ли това? Да, аз не само, че го помня. Аз мога да кажа тук пред хората как, защото аз сега разбирам, че вие сте имали такъв страх, да речем, или не страх, как проблем с смяната на този клас и толкова много хора и така нататък. Това всъщност като да смениш 20 актьора в едно представление, буквално. И това, което ми е останало на мен като много сериозен урок и толкова късно дошла обратна връзка по някакъв начин, е това, че ние, когато репетирахме с вас няколко репетиции в зала Юг или там, където иде, аз си спомням едно изречение, вие казахте на нашия клас, казахте,
имайте предвид, че вие сте мимас или масовка или както е, но вие сте лепилото на този спектакъл. Тоест, успяхте, поне мен, не знам моите колеги, ма и те станаха актьори, така че може би и тях. Успяхте да ме убедите, че аз и моите колеги сме важни и не само, че сме важни, ами един вид тогава едва ли не казахте, че ние сме по-важни от индивидуалностите вътре в спектакъла, които са тогава най-големите актьори в София и в България. И вие казахте, вие сте лепилото на този спектакъл. Да. И мен това ме е научило тогава да уважавам се едно, защото ясно е, че тогава течаха и възстановителни репетиции и вие се занимавахте и с Наум Шопов, и с Мария Каварджикова, и с всички там, Юли Вергов и така нататък, паралелно с нас. И съответно за нас имаше по-малко време и така, но с едно изречение вие успяхте да се справите с този ваш Да, то е проблем. малко ва-банк положението, защото обикновено, когато някой трябва да бъде ангажиран на сцената пълноценно, тенденцията да го убеждаваш, че макар и да играе малка роля, той всъщност играе много голяма роля. И на мен пък винаги ми се струва, че е хубаво от начало човек да е наясно, ако играе малка роля. И в този смисъл нали, не си правим илюзии. Важно е да кажеш, че няма илюзии за това, че тази роля е голяма. Тя всъщност е малка. И обаче тя има тази цел и тази цел, ако си склонен да изпълниш, това е по-добра мотивация да играеш, отколкото всъщност в първата сцена, която гледахме, тя беше с стария клас, но както е с този мимас, който през цялото време беше в представлението. И това казахте, освен че сме лепилото, че всъщност се разпадне вашата идея за дадените сцени, ще се разпадне, ако ние не сме концентрирани, не сме не си вършим работата добре, се разпада идеята, вашата идея, постиженията на големите актьори и така нататък. Да, разпада се тъканта на спектакъл. Точно, да. И така, че това е. Вие така успяхте да се справите с с едно изречение, което беше супер. Благодаря. Да. Да. Господин Николов, музиката за този спектакъл остава емблематична отвъд спектакъла, както често се случва с музиката, която вие правите. Даже специално за Крал Лир и музиката, която е в трейлера, съм чувал не един и два телефона да звънят с тази музика, което мисля, че е голямо признание. Какво ви вдъхнови за точно този спектакъл? Всъщност, точно за този спектакъл ме вдъхнови това, което обикновено ме вдъхновява за всеки един спектакъл, върху който работя. И това основно са хората, с които се случва този спектакъл. Мястото, на което се случва, разбира се, и драматургията, но на първо място са хората и нещата, които се случват по време на репетициите. Както за всяко друго представление, така и за това обичам да не чета текста предварително, а на първо четене, когато се прочете от актьорите, някакси да попия директно от тях информацията, която ще ми бъде нужна, за да измисля каквато и да било музика. Така че това е нещо. И след това всички репетиции, на които мога да присъствам, се опитвам да съм на максимален брой репетиции. Тъй като усещането ми да съм част от това цяло е нещото, което ми показва какви трябва да са темите, инструментите. Ето, да кажем за Крал Лир, една от основните теми е записана с Валентин Ганев и неговия контрабас. И това стана супер силна тема в представлението. Да, той ви праща много поздрави. Ние поканихме целият екип, всичките актьори, но повечето от тях са заети и имат спектакъл тази вечер. Но да, той също ни разказва много интересна история за това как Ед Харис е гледал спектакъла и как е бил много впечатлен от музиката и даже си е заминал от България с диск с музиката на Крал Лир. Аз към
Към господин Турманов, вие оттам или където... Добре. Този спектакъл впечатлява изключително с техническите си постижения и аритметиката на многото необходими промени, с които до милиметър се постига точност и в разполагането на различните елементи от образа. Дори това доставя естетическа и за автора на сценария емоционална наслада. И как се стига до изграждането на това метално кралство? Аз съм забравил това страшно отдавна. Памет. Имаме Наум Шопов, след това Йосиф Шамли. Има Захари Бахаров с нещо като коса. Това е много отдавна, хора. Не, имаше нещо. Това е било при първия клас. Си спомням, да. Но наистина това беше първата ми сериозна среща с голямата сцена на Народния театър. Аз и преди това имах някакви неща, защото наистина, както сложният въпрос правилно, правдиво казва, това е нещо като метално облекло, което точно паса върху тялото на Народния театър. И това беше един такъв много незабравим и тежък опит за мен. И... Има ли... Да, много правилно, да, много добре. Има ли нещо, което не се случи по начина, по който си го представя? Пак ще кажа, забравил съм, но сигурно има такива неща, но като цяло може би това, което видяхме сега с тази сцена на Купона, тя трябваше безкрайно Яворе. Но според мен заради видеото, когато беше наживо, не беше така. Аз може би като най-възрастен от екипа съм по-сантиментално настроен, но не беше толкова зле, колкото видяхме тук. Повярвайте ми. Не е само заради качеството на видеото. Сигурно имало големи проблеми, но наистина, когато тръгна да излиза и след това като си играеше, по отношение на пространство, наистина аз изпитвах така... Аз съм критичен също към себе си, но това беше така едно силно преживяване. И според мен и постижение. Нека така да бъдем скромни. Да. По-добро си има. По-добро няма да има. Добре. Да. Да, и също така беше много рискова, защото тя ангажираше... Няма ли да видим бурята? Ще има ли видео или не? Не бурята. Да, това има трейлър в YouTube. Да. Да, там имаше наистина рискови моменти, защото имаше момент, в който Наум Шопов седеше в единствената статична част възможна на сцената и всичко около него се движеше и въртеше. Да. И просто го побихме там, казахме му не мърдай. И така. Имаше и най-инфарктното нещо, което вие не бяхте на това представление, но това, от което винаги съм се страхувал, че ще спре сценичната механизация по фатален начин. И тя го направи на едно представление. И това беше точно представлението, което гледа Кама Гинкас, режисьора Кама Гинкас. И това се случи на 17-та минута след първата сцена. Там имаше една много голяма промяна, при която се преминава категорично от двора на Лир, вече или към Кент, или пък към първата сцена на Олбани, не си спомням точно, една от тия две промени, при което всичкото това се движи, колите на театъра, подиумите и така нататък. И понеже, не знам дали знаете, но сценичната механизация на Народния театър, тя е чудесна, тя сама по себе си би могла да бъде музеен експонат, но тя е правена през 20-те години на миналия век, т.е. тя е на над 100 години вече. И тя наистина е музеен експонат, но функционира и в един миг може да спре по причини, които не могат да бъдат предвидени, тъй като изпомпването на определено количество масло в двигателите долу не е достатъчно или така. И това се случи веднъж на Крал Лир. И се наложи на 17-та минута да направим принудителен антракт технически.
И тогава си спомням, че аз отидох горе, започнаха опити да се поправи това нещо, да продължи представлението и да, след 20 минутен антракт това се случи. Аз междувременно се качих горе на третия етаж и там за да кажа на Павел Васев, който тогава беше също вече много памет, беше директор на Народен театър и при него беше отишъл Кама Гинкас и като влезе той каза, много интересно място за първи антракт. 17. Много интересно измислено. Той беше останал с впечатление, че това е нарочен антракт, който има акционистски характер. Да. Или се е шегувал, разбира се. Но това си го спомням, защото той е страх от това е особено нещо в Народен театър и при Хамлет и след това винаги има един такъв момент, в който ти стискаш палци, че всичко с тези промени ще бъде наред, защото там се отварят едни много големи 8-10 метрови пропасти в сцената, в които влизат, качват, слизат, качват се подиуми. Силно субективизирано. Сега в момента няма такъв театър в Европа, май, с такава механизация. Всичко вече е електроника, някакси натискаш копче, датчици, а тук седат едни чудесни хора, долу дърпат едни ръчки, лостове, долу е като в галера наистина. Да, като филма на Чарли Чаплин, като в модерни времена. И точно така изглежда. И някакъв на Фелини такъв кораб, който вътре се случват някакви страхотни работи. Да. Но това има и своите рискове, тъй като съвременните системи имат датчици, които пазят хората върху тия подиуми, докато тук това е въпрос на внимание и по тая причина винаги може да се окаже проблематично в даден момент. Но така, толкова за техниката. Въпроси? Ако имате въпроси, ако не, да видим последния подарък от Явор Гърдев, който ни е направил. Това са всъщност снимки, които е направил Калин по време на репетициите. Да. И те стояха там в една папка и като ме помолихте, зарових се и ги открих. Супер. Ами, нека да ги видим. Вие през това време можете да си помислите за въпроси, да съберете смелост. Ако не, ние имаме подготвени 2 от онлайн изпратени на нашия имейл. Благодаря. Аз благодаря и на господин Тороманов, който припомни сцената с бурята, която много добре всъщност помним. И тогава и сега ми се струва, че се открива огромна символика в нея и извън произведението, просто чисто житейска символика. Наум Шопов имаше ли усещането, че създава лебедовата си песен с ролята при вас? Да. И то беше... аз мисля, че това беше и негова цел. Тя беше ясно артикулирана цел и негово голямо желание. Той вече беше правил тая роля в едно представление и имаше опит с текста и със сигурност, поне в този момент, това беше мечтаната му роля. И аз съм много радостен, че успя да се осъществи проекта, защото такъв тип, тези големите представления са най-тежки за организационно и това не винаги е сигурно, че може да се случи, но в този случай някакси се получи така, че успяхме и наистина съжалявам, че някакси не успя според плана си да го и доиграе до момента, в който искаше. Но, за съжаление, това са обстоятелства в живота, които са непредвидими за никого. Едно е сигурно, че той играеше много всеотдайно тая роля и някакси това се беше концентрирало като много важна мотивация. Той се подготвяше за представлението, което идва много сериозно и отдалече. И разбира се, неговото присъствие в репетициите беше забележително и то най-вече с факта на особената посветеност и концентрация, при която за всички останали, защото един такъв голям проект, хората имат склонност и да се разсейват от време на време, когато са много хора на репетиции, има едни моменти, в които някой не е заед и така нататък. Се разсейват, пък започват така да отпадат лека по лека, докато той беше по някакъв начин и пример, който консолидираше енергията на другите, защото той самия беше много посветен на това нещо и някакси другите усещаха едно такова неудобство
да се отпускат особено много. И това, което може да се каже със сигурност, е, че когато има човек, чийто авторитет и легитимност, защото то легитимността е това, което другите ти дават, така да се каже, за да се изгради авторитета ти, тя беше абсолютно несъмнена. И това много помага, защото имаше и усещането, че все пак една голяма група работи за един човек, който заслужава напълно да се работи за него, и това е много важно усещане. Здравейте, мисля, че на първия ми въпрос вече отговорихте. По-скоро бих разказала като обратна връзка историята Наум Шопов младши. Тези ни гостуваше в телевизионно предаване и там разказа, че всъщност имаше въпрос свързан с Христо Раф и Крал Лир, но той разказа, че за него Крал Лир е един и това е неговия дядо. В последните години, когато е бил вече болен и не се е чувствал добре, всъщност той не е можел да диша добре, но в момента, в който е стъпвал на сцената, всичко това е изчезвало и всъщност той се е вживявал в ролята по такъв начин, че дори здравословните му проблеми са изчезвали. Да, така беше. Но да, накратко, бърз въпрос. Ако днес поставяте Крал Лир, кой български актьор бихте избрали да го изиграе? Много коварен въпрос. Да отговоря така, днес няма да поставям Крал Лир. За да оставя възможности за избор. Аз лично се замислих кой може да го изиграе. Не така както може би Наум Шопов, но на едно такова равностойно ниво. И за мен лично ми стане интересно точно какво и вие мислите. Но да, може би е малко труден. Да, ако кажете някакво име, ще ме задължите много. Бих ви помолил да не го правите. Да, но това е факт. Наистина, Наум имаше проблеми с дишането, много сериозни, и сцената е такова място, което те мобилизира по начин, който ти нито можеш да контролираш до край, нито е гарантирано, че след тая мобилизация няма много бързо да се разболееш направо. Тя така мобилизира, че хора, които са тежко болни, могат да играят с изключителна енергия, след което да се разпадат почти. Веднага да се връщат към големи болки, които са имали, но по времето, докато играят, нямат. Въобще сцената е много особено място в това отношение. Тя мобилизира някаква сила, която не е до край проучена, и прави хората и по-силни, прави хората и по-концентрирани, и в някои особени случаи им дава сили, които по принцип в друго време те не биха могли да съберат и просто нямат. Разбира се, това до края Наум игра, докато можеше, с пълна посветеност, и това беше много важен, според мен, негов личен, не стимул, ами негово лично убежище от целия начин на живот, който имаш в един такъв момент. Защото това е тип някакъв вид възможност да избягаш за много малко време в тая концентрация, нещо, което намираш за смислено. И това се виждаш от всички. Само преди да задам своя въпрос, понеже развълнуваме това по някакъв начин. Той не само, че аз имах честта и щастието и въобще чудото ми се случи да бъда на 1,5 метра от това нещо, за което вие говорите. Като студент втори курс, нищо не разбиращ и така нататък. И той не само успяваше да издигне себе си на едно друго здравословно ниво, а той инжектираше в ученици като нас неописуемо мощна енергия, която те учи на театър, ма не точно учи, ами не мога даже да го кажа. Все едно ти инжектира ти театър по такъв начин, че ти после много трудно можеш да се откажеш даже.
той те заразява до такава степен, че ти си казваш, това е ниво, което тук има още 19 човека от твоя клас, които го преживяват. Даже не всички, защото по някакъв начин на нашия клан, на Корнуол, примерно, имахме такива сцени, които не бяхме близо до него. Имаше, може би, хора, които не бяха в негови сцени и така нататък. И той те задължава. Просто те задължаваше с това нещо. Това само по повод това. А моят въпрос е пак свързан с вашето поставяне, но не на Краулиер днес. Дадох си сметка, че в този спектакъл, без значение колко отдавна е, няма абсолютно нищо дигитално. Да. Аз не си спомням. Ние тогава може би имахме някакви телефони, интернет и така нататък. Имаше все пак някакви технологии. Те не бяха вплетени в... защото не помня. Имахме някакви тогава. Не бяха вплетени така в театъра и той е изключително... беше изключително сложен спектакъл. Изключително сложен по много театрален начин. Тоест грим, пропадала, опасности, буквални. Аналогов. Да. Точно така. Да. Но аналогово сложен, не дигитално. Да, много силно аналогов. И въпросът ми е дали, защото в днешно време театър е променил се, дали някой ден бихте поставил, без значение коя пиеса, по подобен начин, нарочно имам предвид, разбира се, по този аналогов начин и по някакъв начин винтидж представление да направите, без да използвате, без да ползвате техническите, т.е. в моменташните възможности на изкуствен интелект, на екрани, на прожекции, на всички тия неща. Просто от снимките са... Да, аз така или иначе повечето представления така правя. Защото според мен нараства с тази фанелка, с която бях, Марат Сад, която гледах, там пък беше точно обратния случай. Там беше изключително разработена тази част, която е свързана с прожекции. Там имаше камери, които се движиха, които бяха на челата на актьорите, които се снимаха едни други, докато говорят. Всичко преминаваше през пулт и така нататък. Тоест, още тогава, 3 години преди това представление, ние се бяхме потопили в точно обратния тип театър. Въпросът е в това не дали се ползват някакви елементи, които се считат съвременни, защото на мен видеото вече ми се струва даже демоде в театъра, не нещо ново. И задължителното присъствие на видео в театъра въобще за мен не е задължително. То е задължително само когато трябва за нещо, което е особена нужда. В този смисъл аз не се притеснявам от аналоговия характер на театъра, нито се притеснявам от дигиталния характер и въобще нямам предразсъдък нито към едните, нито към другите изразни средства, но това, което винаги гледам да се случва е да удържа една специфика на присъствие, която да е адекватна на това, което ми се струва, че трябва да направя, но по един театрален начин, чрез присъствието. В момента, колкото повече се медиатизира нещо, колкото повече комуникацията се опосредява, толкова по-проблематична става самата връзка, която предлага театралността. И забелязвам у себе си тенденция към обратното нещо, към връщане към тая връзка и то връщане, то според мен не е ретроградно, а сега вече е перспективно. Защото когато тези средства са ежедневна практика, и то не само на хора, които се занимават с изкуства, а на всички, и те обитават един свят, който половината от времето са потопени в такъв тип комуникация. Обратно, театралната ценност на присъствието започва да нараства. И тя се превръща в нещо като лукс. Защото камерите съвсем скоро, те и вече не са никакъв лукс, просто всеки има в телефона си, и всеки може да борави с видео или да комуникира по този начин, но дефицита все по-голям ще става именно на този тип комуникация. И така аз неведнъж съм казал в това отношение, че съм оптимист за театъра и неговото бъдеще. Кумите ли се? Добре, нашия последен въпрос е очакван,
защото всички тук са участвали в създаването на десетки спектакли, които спокойно могат да наречем представления, които са създавали и създават хора. И какъв е вашия съвет към млади сценографи, композитори, режисьори? Нямам съвети аз. Аз мисля, че... ето има там въпроси. На мен лично ми е интересно, понеже тук в залата виждам много млади режисьори, които те първа тръгват по своя път. Вие всъщност вече преди 18 години сте бил на една доста по-млада възраст, отколкото е Наум Шопов. Не, имам предвид, че сте работили, доколкото знам, това е ваше Не ме притеснява, така е, абсолютно сте права. Това е ваше второ професионално представление на сцената на Народния театър, нали така, не греша? Не, на голямата сцена. На голяма сцена. Да. И на малката имах вече през 2000-та година. 2000. Да. Простете. И това е за вашата младост да работите с толкова зрели актьори и толкова известни и добри актьори, като Наум Шопов. Виждаме Мария Каварджикова. Да, чакайте. Просто блокира. Да, всъщност това е за... Как сте се чувствали тогава? Не знам дали си спомните, но за тази среща имало ли е страх, имало ли е притеснение, защото съм сигурна, че в залата има хора, които тепърва ще им се случи това и може би някакси, това би бил някакъв съвет към тях. Да, това е хубаво. Една дума само да кажа, извинявай, Яворе. Mm-hmm. Да дам малко контекст, защото това е смисъла на тия срещи. Нали? Искам да кажа, че Явор, не знам на колко години е бил тогава, 2006-та. 30, не. Колко? Няма значение. Явор имаше вече ореола на нещо като невъзможно млад, някакво продиджи в българския контекст. Така че на частта на въпроса ви за голяма сцена и за неговата младост, това беше свършил много вече работа и много представления, за да може спокойно някакси да бъде поканен и да се нагърби с наистина Dream Team, това клише ще използвам, сега като погледнах колко хора, в каква кондиция, в каква енергия. Да, и тук има даже и нещо друго. Това наистина може би пък да е някакъв, от гледна точка на опита, някакъв и съвет. В интерес на истината, аз дълго време просто се боях от голямата сцена. И то не защото не съм чувствал достатъчна зрялост, за да интерпретирам някакви текстове от самата голяма сцена. Аз и днеска се боя от нея още. Защото тази голяма сцена, тя има проблем на комуникация. Тая проблем на комуникация не идва от нейната архитектура, а идва от последвалото съсипване на нейната акустична и комуникационна среда през 70-те години. Народният театър има много голяма зала и тая голяма зала в момента, в който е бил направен този ремонт и са махнати акустичните гърнета и балконите не са слягали, защото те са били на лагери балконите и когато публиката влезе вътре и тежи, те слягат и акустичната среда остава еднакво благоприятна и навсякъде се чува много добре. Сега не се чува така, след този ремонт вече, когато тази акустична ситуация е съсипана, има акустична дупка в средата на салона и така нататък. В този смисъл, за такова представление, което нямаше още технология, с която да бъде преодоляна тая комуникационна дупка, а в него имаше много дълбоки сцени, които използваха цялата дълбочина. Например, на Бурята имаше такива сцени, в които актьорите са на дистанция 20 и няколко метра навътре в сцената, което е много голяма дистанция и изисква, то е почти невъзможно да стигне звук до края на салона при това положение. И в тази ситуация човек трябва да мисли едни неща, които да улесняват това нещо, които са външни на самия театрален текст, интерпретация и така нататък. И самите актьори трябва през цялото време съзнателно да изхвърлят, да изтласкват едни такива звукови обеми и по възможност и ясноти, които да стигат до публиката. И винаги ме е било страх от това нещо, на Краулир най-вече.
Първото представление, в което това нещо се промени, беше когато вкарахме микрофони в Хамлет. Това беше 2012 година. Тогава за пръв път вече имаше тази възможност. Те за Хамлет всъщност се купиха тия микрофони, за да може всеки един от актьорите да има индивидуален микрофон и това нещо да се регулира през пулт, което също частично видоизменя театралната комуникация. Но човек чувства кога има сили да отиде на голямата сцена и да направи нещо, и то не е свързано само с страха от сцената, а също така и с определено ниво на зрялост, в което ти можеш да кажеш, аз мога да работя с това произведение. Защото има автори, от които дълго се боиш. И не е хубаво, ако се боиш от тях наистина, да ги правиш в такава фаза, в която много се боиш от тях, само и само да си докажеш, че не са страшни. Това не е добре. Хубаво е да настъпи някакъв момент, в който можеш спокойно да стъпиш и да кажеш, стъпвам и ще направя това и това, и да имаш необходимото самочувствие да го направиш. Това самочувствие не идва само от социално одобрение отвънка или от някакво признание, което са ви дали заради други ваши работи. Това самочувствие е изцяло вътрешно. В един момент човек или знае, че може вече да стъпи, или не знае, и е хубаво тогава да го направи. Ето това е един хубав съвет. Ако мислите, че определена сцена ще провали комуникационната същност на проекта ви, по-добре да се въздържите от това да се изкушите да отидете на престижна сцена, за да получите престиж от тая работа, и да не го направите, или да го направите другаде, където това е добре да се направи и не е толкова престижно. По-добре така, отколкото обратно да се вземе престиж върху нещо, заради което ще изопачите комуникационната стратегия на собствения си спектакъл. Това е нещо като важен момент за мен. Когато си спокоен, че можеш да отидеш някъде, тогава отивай. Аз поне така правя и то озрява вътрешно. Ти вътрешно озряваш за това. Сега вече мога да направя това на голямата сцена. И то не е на голямата, ми на тази сцена. Той проект е за тази сцена. Той беше за нея и така. Аз не случайно дълги години в камерна сцена правих. Не защото нямах възможност да отида на голямата или предложение за това. Имах. Въпросът е в това, че аз мисля, че голяма част от тия неща, които правя, просто голямата сцена ще ги съсипе поради обстоятелствата на така своята не архитектура, поради тези дадености, за които говорих. Че ще им попречи в нещо. И до сега е така. Има сцени, които имат превъзходна комуникация и други, които са проблемни и в които сам знаеш, че ще трябва да форсираш актьорите да фалшивят или да форсират някакви неща, които не трябва да бъдат форсирани. И пред ужаса на това ти да видиш такъв тип интерпретация, по-добре да избираш по-скромни пространства. Благодарим. Благодаря и аз. Надявам се да е имало смисъл за вас, да е имало смисъл и за публиката. И отново казвам, много подкрепям вашата инициатива и се надявам от нея да има не само смисъл, ами да има и последствия. Дано и ние се надяваме. Очакваме ви като наши гости